съм BezerBG и днес ще направя едно ревю на Vader България. Ето. И така, нека да започваме. В този чест, първоначално като влезете в сервер има айтеми. Това ви е Ender честа, знаете си. Това ви е Ender честа, знаете си го. Тук като взимате бариери, може слагате тук бариерите и си взимате сетове, може и ключове. Има 4 честа с ключове. Ето ги. Ето. И си взимате наградата от ключове, от честовете. Така. Първият ларап, който ще отидем, добре, това сега го обясних, но нека да отидем. Ето, това е най-хубавия крейт. Ето, това е. И сега ще ви... това има вътре. Може да ви се падне. Така, следващия ларп. Който е Warp Enchant. Така. Отидем да разгледаме и него. IP-то ще бъде в описанието. Ето и Enchanting. Това е Enchanting. Warp Enchanting. Ето. Но е готин сервера. Така че да ви кажа да влизате в него да играете. Така, следващия Warp, който е Warpent. Много ми харесва това тука. И това на кой е главата? Драматхед. Ще взема. Ето. И както виждате, долу има нещо, което още даже не съм видял. Добре. Тук да си купувате полшани. Ето. И... Фак! Мани са! Добре. Warp. Опа. Warp event. Ей, това е евента. Много ми харесва, когато играх за първ път в сервера. Ето го. Това е евента. Нека да преминем към следващия. Фишинг. Да, тук си ловите риба. Ето го. Но каквото е. Една водица си купувате и ето. Чакате. И май ще няма да хванем и... Какво? Ще купувам толкова с много водици, бе? Био са бегайте, бе. Само си изхвърлих парите. Ще взема. Те за хома. Така. Нека да преминем към следващия Warp, който е Warp Food. Трябва да знаете Warp Food. Няма как. Тук влизате и си убивате храна и тя ви дава изпечена. Ето. Ама само, че трябва да сте с Fire Expect.
Така, Warp. Free. Да преминем. Ето, това вече го обясних. Warp, Save, а не Free Items. Така да преминем на този Warp. Да, то също. Warp Jump. Ето го джампа. Ето и сега ще стигнем малко по-напред да ви покажа. Ето една кашичка е. Ай по-бързо да падам. Добре, просто спам сега. Бързо. Добре, готови сме. Взяхме Warp Jump. Следващия Warp, който е Warp Nether. Убих го! Аз го убих с въдица. И кой беше то с Warp? Nether. Дайте, това е Warp Nether. Мисля после да подсъка малко в Nether. И така следващия Warp, който е Warp PvP. Опа! Така, ето тук може да си купувате полшни. Всички полшни сред по 150. Ето тук в дупката са биите. И там горе. Следващия Warp е Warp Ranks. Ето. Мастер цена 2,40 лева. 2 лева и 40 стотинки. Легенд 4 лева и 80 стотинки. Донатор 6 лева. Това трябва да е най-скъпия. Модератор. Добре. Така и нека да преминем към следващия ранг, който е Warp Rules. Тоест правила. Ето Rules. Тук само са написали скайповете на онерите. На co-owner, това е онера, а това е co-owner. На онер е Атанас Момчилов 1, а на co-owner е Младен Любенов 3. Така, Warp Shop. Идем на Warp Shop-а и аз още не съм го разгледал. Странно. Дори тук пак може да си купувате полушени. Тук е Ендерпели, както си. Ето. Това е Warp Shop-а.
Ето му си купувате легове. Ето и нека да променим си на следващия Warp, който е Warp SMS. В линко не пише. Не. Warp SMS е едно и също с Warp Ranks, да вземем нова Sprint. Ето, това е Warp Sprint-а. Добре, той ми беше не, той ми беше лесно, но и там слабото ми беше много трудно. Сега ще пробвам да мина Warp Sprint-а. И да е много мраза. Айде. Owner е Shadow VIP, ако Owner е Sturm. Fuck. Helper е Teddy BG. Тя ще си умра. И ми остави. Лачо така лапена, бе. Чакайте хора, след малко ще се върна. И така хора, върнахме се. Лага се оправи. Нека да премина към следващия Warp Staff. Не знам какво означава тъй. Да. Ето. Owner Shadow VIP, Owner Sturm. Така, нека да отидем на Warp. Опа. България. Villager. Да, това вече го обясних. И така хора, мисля това да беше за клипа. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, харесайте, коментирайте и до скоро.